Това ме мотивира да помагам на хората, защото когато един човек няма надежда, точно ние сме там, които му подаваме ръка и му помагаме. И когато след време той дойде с пълни очи да ни каже благодаря, това за нас значи много. Моята майка, тя е санитарка от много години и всъщност като бях по-малка, като не е имало кой да ме гледа, съм ходила с нея на разположения, седяла съм много по болници и всъщност оттам тръгна всичко. Избрах тази професия, защото винаги мечтата ми е било да помагам на хората. От малък обичам да помагам на хората, без значение в каква форма. И моята мотивация е на личностна основа, тъй като аз съм израснала с баба и с дядо, за които се грижех още от малка и времето, което прекарвах с тях, грижите, които полагах за тях, реално това ме накара да се насоча към тази специалност. Имаше преврати в моя живот, мои близки бяха болни, съответно аз се мотивирах да завърша това нещо, за да мога да им помагам. Около 90% от нашата работа е да повлияме психоемоционално на пациента, т.е. да спечелиме неговото доверие. И доверието се печели с това, когато самия пациент отсреща получи сигурност в терапевта си, спокойствие в терапевта си и наистина терапевта да вдъхне на този пациент кураж, сили и мотивация, че може да се справи. Акушерката не е само да стои до бременната и до раждащата, а да вдъхва увереност, подкрепа и сигурност. Професията ни е много трудна, много отговорна, зависят животите на много хора, но без нея не можем. Работила съм в тежка клиника, работила съм в реанимация 5 години. В отделение по кардиология и инвазивна кардиология и съм била операционна сестра в лицево-челюстна хирургия. Тоест там човека е накосан от смъртта и ти влагаш всичко от себе си да му помогнеш и изведнъж това нещо ти се отблагодарява, като този човек оздравява и ти си вау, това нещо се случва. Трябва да си търпелив, Да бъдат човечни на първо място и да даваш всичко от себе си. Тридесет години вече практикувам тази професия и не бих я сменила с друга. Не съжалявам за избора си, защото много е променил мирогледа ми в 4-те кратки години, в които съм практикувала тази професия. Аз честно казано в един по-късен етап от своя житейски път започнах да се занимавам с тази професия и ми доставя така удовлетворение след края на работния ден, че съм успял по някакъв начин да помогна на хора в нужда. Най-голямо удовлетворение може би носи това да видиш как даден човек се е излекувал и се чувства добре. Най-голямото удовлетворение за нас е да видим щастието в очите на родителите и ние да знаем, че сме допринесли за този незабравим момент с тях. Медицинските сестри сме герои, без аплодисменти, но аплодисментите за нас са нашите пациенти, които идват да ни благодарят, че сме им помогнали в този тежък период за тях. Всеки, който би желал да запише за медицинска сестра, има в перспектива изключително много възможности, от които може да се възползва, като това да изкара управление на здравни грижи, да бъде ръководещ на отделение, като старша сестра, може да преподава на студенти, може да запише докторантура. На младите, които все още не са взели това решение, наистина да предприемат крачката. Младите хора би ги посъветвал всеки, който има любов да помага на другите хора, иска да помага на болни хора, които са в нужда, нека да запише нашата специалност. Тя е страхотна. Медицината в България има бъдеще. И младите
колеги, които записват. И качествените работници тук в България, т.е. медицинските работници, да си остават тук и да работят по професията и специалността. Въпреки че нашата професия не е оценена от обществото, ние сме мотивирани да променим това мислене и да докажем, че всички млади кадри като нас има бъдеще в България и че тази професия не е защитена, че можем да я Тази професия не е на изчезване. Точно. За мен тези млади хора трябва да бъдат в България абсолютно задължително, да бъдат мотивирани, смели в решенията си, защото пътя е само един, той е напред и нагоре. И аз лично съм човек, който много бих искала да помогна в това нещо, да стане така. Уважаеми колеги, за мен е чест и гордост да работя и ръководя такъв екип от професионалисти, компетентни, достойни и всеотдайни хора. Бъдете здрави, уважавани и горди с благородната професия. Честит празник! Днес е денят, в който ви казваме едно голямо благодаря. Благодаря за грижата, за силата, за професионализма и за човечността, с която всеки ден сте до вашите пациенти. Искам да благодаря на всички, които работят в сферата на здравните грижи. Искам да им пожелая във връзка с предстоящия празник 12 май, Международния ден на сестринството, да бъдат здрави. Тук нататък да вървим заедно и да развиваме професиите си с професионализъм и с позитивизъм. Но днес повече от всякога имаме нужда обществото ни ясно да осъзнае нашата стойност. Ние не сме просто професии, ние сме хора и преди всичко като хора се грижим за всички останали. Честит празник!